Допреди пандемията, следващата ни гостенка е сменила адреса си многократно, а държавите, в които оставала за по-дълго, са 7 на брой, както и езиците, които владее. Занимавала се с инвестиционно банкиране, сливания и поглъщания на банки, анализ на финансови пазари. Дълги години работният и ден продължава между 12 и 15 часа на денонощие. До и 17 стига. Това до момента, в който в средата на 30-те си години, след като минава през развод, не си дава сметка, че трябва да спре, за да се опита отново да намери себе си. Така взима решението да зареже стриктните графици, да си закупи еднопосочен билет и да тръгне сама около света, обикаляйки го за 6 месеца. И сега казваме добре дошла на нашата прекрасна гостенка. Благодаря. Имаш впечатляваща кариера в банковия сектор и се замислих каква трябва да е била тая амбиция, която те е движила напред толкова години с такъв успех. Не бих казала амбиция, а любопитство. Просто чувъркането в анализи, в да оценяваш неща, движите любопитството. А амбицията, не знам, аз съм козирог. Окей. Може би обяснява част от амбицията, от катеренето, желанието за катерене, където и да било. Как попадна въобще в банките? Защото ти не си започнала в този сектор, започнала си с подбор на хора. Да, бях овец на глави преди да стана банкер. Живеех в Полша 5 години и половина и там работех във фирма, която се занимаваше с подбор на кадри. Мечтата ми обаче от университета, от завършването още беше да направя MBA. Това е магистърска степен за бизнес. И една моя преподавателка от университета беше казала, ако правите MBA, трябва да е топ 10 в света. От някакъв университет, точка. Да. И така аз кандидатствах и всъщност 2003 година бях приета и отидох да уча във Франция, в INSEAD, което е едно от топ 5 училища в света за MBA. А как се влизат тук така в такова училище? Е, тук така... Не, тук така явно. Е, да, защото ти казваш, отидох си там. Има тестове, взема се GMAT, взема се, ако не си англоговорящ по рождение, се взема тест за това, пишат се есета, събират се препоръки и те оценяват на тази база. INSEAD е много международно место и там търсят хора, които вече са работили и са живели извън собствената си страна и това е едно от изискванията. Късмет, не знам, така. Късмет и ум обаче и опит, да. Но се озовах там и в нашата година всъщност беше феноменална, защото бяхме 8 българи. До този момент, 2003 година, през INSEAD бяха минали не повече от 20-25 българи общо. За цялата история. И в нашата година в общи линии ги увеличихме с 5%. Към момента има около 130-150 на българи завършили INSEAD, което е супер. И какво ти даде образованието там? Ами даде ми това, че от ловец на глави можех да се обърна и от нулата да стана банкер, което по друг начин, и то в инвестиционното банкиране, по друг начин така да си промениш, ако си изпратя CV-то в банка и кажа, аз съм ловец на глави, ама дайте ми да работя при вас, няма как да стане. Това ти е отворило широко вратите на този свят. Това вратите за света. И върха ти в кариерното развитие след това, защото то е дълго, ние няма да имаме време да ни разкажеш за всичко, но това, което момента, в който ти си се чувствала топ в the top. Аз никога не съм се чувствала, защото в момента, в който го стигнеш, вече имаш следваща цел. Следващ връх. Няма такова като Еверест е най-високия връх в света и няма по-високо от това. За човека винаги намираме нещо, което да драпаме. Но истината е, че когато бях в Москва, върха на кариерата ми беше на 51-и етаж на една от кулите в московското сити. И имах такъв абсолютно стъклен офис. Майка ми дойдоха на гости и свако ми влязоха. Първо, че качването с асансьор до 51-и етаж е нещо забавно, ако никога не си бил. Да, то се случва много бързо. Не, много бързо се случва и не можеш да повярваш. И в следващия момент свако ми влиза в моя офис и там е стъклото и си на 51-и етаж. Чисто стъклена сграда. И той така и се върна назад. Назаден год. Страхът ти си беше точно бизнес давата, която сме гледали по филмите на 51-и етаж. И в един момент бях. В стъкления офис. Това беше позицията ти в този момент. Към този момент бях управляващ директор и заместник ръководител на отдела за проучвания. Анализирахме... Международна банка. Ренесанс Капитал се казваше. Анализирахме акции и
делегации. Колко хора бяха по твоето крило? Така, имахме 120 души, аз отговарях за 120 души в 7-8 държави, включително извън Русия и Лондон, естествено. Имахме много офиси в Африка, ЮАР. Добре бе, Милена, много хора. Рационално си се справила великолепно и няма какво да го обсъждаме. Кажи ни малко за начина, по който се чувстваше емоционално през тези години на фона на този работен ден, който споменахме между 12 и 17 часа. Ами то е адреналин в общи линии и удовлетворение от това, което чувъркаш и го доказваш, че работи, че се случва. И също обратната връзка от хората. Нашата работа, въпреки че се занимавахме с анализи, до голяма степен е работа с клиенти. Ежедневно си на телефона с инвеститори, които са пенсионни фондове, други управляващи фондове. Казваш им кои акции мислиш, че е добре да купят или да продават. Казваш им какво мислиш, че се случва с руския пазар или с долара или с рублата. И ежедневно говориш с много интересни хора. Командиров... Ти не можеш да не се изтощаваш. Не може в един момент да не започваш да усещаш някакви липси. Защото това означава, че ти нямаш никакво време, освен да спиш и да работиш. Еми това ми костваше един развод. Работата ли? Един развод нищо не е на фона на това интензи. Заради работата ли се стигна? Никога нещата не са на една плоскост, но със сигурност не е помогнало, защото аз работех в един момент в Казахстан. 3 години и половина преди Москва бях в Казахстан и живота ми беше 10 дни в Лондон, самолета 20 дни в Казахстан и така 3 години и половина. А мъжът ти къде беше? Мъжът ми в един момент беше в Казахстан, но това беше 2008 година. А тогава финансовата криза помля абсолютно всичко и след няколко месеца в Казахстан, той също амбициозен с кариера и така нататък, това, което си мислихме, не се получи и той се върна в Лондон. Така че аз пътувах Лондон-Алмати, географията не знам, да. Директния полет е 7 часа, часовата разлика е 6 между Лондон и... Ужас. И това си го правих така 3 години и половина. И след това се разбрах, разбирам. Да. Сега въпросът е, как дойде момента, в който ти си каза стига? Слава Богу, понякога беше ни помагат. Офис. Да, понякога ни помагат. 2012 година, от началото на годината, нашата банка след 2008 година изпитваше затруднения. Тя беше собственост на един новозеландец. И да оперираш в Русия и да си не руски е специфичност. И като започна финансовата криза, която така и не свърши всъщност за финансовия сектор, нашата банка изпитваше затруднения. И всъщност от 2012 година моята дейност като заместник ръководител на отдела се състоеше голяма част от времето в създаване на списъци от хора, които ще съкращаваме. Ужас. И когато го правиш това, в началото казват, дайте ни 10%. И ти избираш 10% най-ефтината работна ръка. След това обаче казват, не, дайте ни 10% от разходите. И така цяла година вървиш през едни списъци. Mm-hmm. И когато вървиш през тези списъци, ти осъзнаваш, че в един момент... И вече открихната стана на Bounty Hunt. Да, и осъзнаваш, че в един момент ще дойде и твоя ред. И това върви в главата, защото очевидно, ако екипа от 120 се свие на 60 души, моя шеф може и сам да си върши работата. И така дойде и моя момент, тък му е този период беше предколеден и шефа ме извика на кафе и така. А, т.е. ти не си тръгнала, т.е. Аз не си тръгнах, да мен ме съкратиха. Така. Okay. И в този момент нещото, което повечето хора в банкерството правят, отиват и си намират нова работа. За мен никога не е било проблем да си намеря нова работа. И с това си ви, с този опит, естествено. Само, че в този момент аз казах, получила съм съобщение от някъде, да взема и да се възползвам, защото аз сама нямаше да имам куража да напусна, но в този момент от живота ми, това, което правех, беше безсмислено за моя живот като човек. Получават се пари, правят се пари, но в Москва сама жена, бях на 34-35 тогава, сама жена, първо, в Москва на 35 ти си стара. Ти просто си пенсионирана. Второ, руския мъж
половината от тях вече са под масата с водката. Преувеличавам, но... Да. Но е труден избор на мъжка. А чужденците, които работят там, всъщност рускините, ако доста успешно успяват част от тях и да ги разведат, доста от колегите ми в банката, това им се случи. Нали? Чужденци. Така че за мен всъщност Москва беше грешното място. Аз вървях през развод и за мен трябваше да се случи нещо различно. И просто казах благодаря ви. И сега, реши и тръгваме на околосветско пътешествие. Ох, много интересно тема, Милена. Нямаме много време. Значи това околосветското пътешествие 6 месеца е продължило. 6 месеца. Била си къде ли не? Да. Добре, разкажи малко за това, преди да пристъпим към новото ти занимание, което е ароматерапията. Значи тръгнах от Бразилия, защото това беше плана. Копа Кабана за нова година. След което върнах се в Лондон, смених куфарите и тръгнах на изток. Имах билет за околосветско, което значи, че изискването е, можеш да правиш доста спирки, но винаги трябва да се движиш в една посока. Както казвам, добре, че земята е кръгла, все в един момент се връщаш откъдето си тръгнал. Тръгнах към Азия, Тайланд, Миянмар, Камбоджа, Лаос, Виетнам, Сингапур. Ти казваш, че Азия е най-вълшебното място. Азия за мен е, може би в предишен живот имам нещо общо с Азия. Кое те впечатлява най-много там в този? Смиреността на хората. Аз ти самата смири ли се? По време на това пътуване. Колко се промени? Научих се на доста неща. Аз излязох от живот, в който, както ви казах, на всеки 10 дни Лондон, 20 дни Алмати, после Москва, командировки. Моя график беше по минути. На 15 минути. Знаех, ако тръгна на ваканция, аз трябваше да знам в кой хотел, в кой ден, коя кола, къде. И от това... Контрол фрик такъв и... Така е, ние банкерите с един Excel. Аз не мога да мисля и да дишам без Excel. Това е. Но в следващия момент това, което направих в най-неразвитата държава от цялото ми пътешествие в Миянмар, казах, тук няма да имам план. Имах резервация за хотел в Янгон, в столицата. Първата вечер бях си купила куфар, който се разделя на две и половината става като раница. Оставих половината куфар там. Все пак имах багаж за 6 месеца. Това е доста умение, така да се събереш. Взех си раницата и тръгнах. Купих си билет на място за самолет. Реши да импровизираш. И импровизирах. И толкова импровизирах, че дори си удължих престоя в Миянмар. Ароматерапията кога се появи на твой личен хоризонт? И как един толкова подреден и рационален човек като теб, човека с Excel, изведнъж започва да се вълнува от нещо, което не звучи толкова рационално на пръв прочит. Не е толкова изведнъж, защото тя тръгна от суетата. Аз, прекарвайки толкова време по летища, всичката козметика, която потребявах, беше най-скъпата козметика, която купуваш по летища и тя всичката прави някакви магични неща и няма да имаме бръчки. Никога. И ще сме forever and ever. И после се поглеждаш в огледалото и викаш глупости на търкалета. А кремче за 300 паунда не е? Съвсем. Глупости на търкалета. И в един момент просто казах, искам да пробвам различно и всъщност започнах от много базисно, ще взема едно масло и ще си го слагам на лицето. Оттам започнах, но тъй като съм любопитна, започнах да ровя. В един момент маслата станаха ми скучни, защото не миришат и казах, сега ще го ароматизирам малко и така започнах и да ароматизирам. В следващия момент, вече когато забременях, започнах да използвам масла за стри. После Антон, като се роди, на него започнах, използвахме само бадемово масло. Не е имал проблеми с кожата, не се е подсичал нищо. И така, малко по малко, година след година, в един момент се озвах в много дълбокото. И вече държиш тук в ръката си нещо. Да, на какво мирише това и защо го държиш? Това е нероли. Инхалатор съм сложила нероли вътре. Нероли е от... се извлича от цвета на портокала. Защо нероли? Защото аз, за разлика от вас, не съм свикнала с камери и леко ми е нервно тук. Та, си го смъркам и се успокоявам. Да, това преди изпити е много добро. Проблемът му е, че е много скъпо. Етеричното масло от нероли е подобно като скъпота, като българската роза.
защото от много материал извличаш много малко края. А другите масла, които си ни донесла, какви са? Значи, донесла съм аз съм Сънчо. Това използваме вкъщи с сина ни вечер за успокоение. Какво представлява? Той е комбинация от масла. В него има лавандула, има евкалипт, основни съставки. Действа успокояващо, помага с съня и също евкалипта поддържа добро... Той е за добра превенция, за при първи симптоми доста добре пресича развитието на... Вирус. Първи разболявания на стинки, грипоподобни. Да. Така. От цитруси го донесох, защото това е за повече усмивки. Цитрусите, така както Сицилия, слънцето, портокалите, оранжевото, живота, цитрусите са доста повдигащи и доста усмихващи за настроението. Мисля, че всички имаме нужда от малко повече усмивки. Повече цитруси за нас. Да. Третото е здрави през зимата. Силно антивирусна комбинация. В нея има канела, карамфил, равинцара, което е много силно антивирусно етерично масло, извлечено от растение. Тези двете са подарък за вас и в тях просто съм сложила, тъй като днес е 1 декември. Кой какво взима? Еднакви са. Тя си избра, понеже беше първа. Може да го... Подушите, това е коледния аромат. Няма нужда, то вече се... В него има цитруси, има ела, има тамян, канела, карамфил. И за какво си го ползваме за кеф? Ами може и профилактично. Миленче, ти сега това ли ти е последното занимание? Това е новото ми занимание. Тоест ти вече с банки, с финанси, всичко си загърбила. Абе, виж, няма такова като биш банкер. Това е истина. Но работиш ли? Работя. Съвсем доскоро бях на борда на един фонд, който инвестира в финтек стартъпс. Около 300 милиона е фонда. Инвестира основно в големи пазари. Бразилия, Мексико, на изток в Индия имаме големи инвестиции, но това свърших края на октомври. В момента официално от вчера съм член на борда на Международната федерация за професионални ароматерапевти. Занимавам се. Аз се профилирам. Освен с ароматерапия, направих допълнителна диплома в INSEAD за non-executive directors. Т.е. работя по бордове. Голям директор съм. Искам преди да завършим да те цитирам, защото много ми хареса. Ако издадеш, не е задължително, когато беше в топ банкер, кой ти беше най-големия бонус за годината? В смисъл, кой период ли? Не, като сума. Не. Моля ви си. Добре, да речем, си била богата, но в един момент ти си казала, и аз ще те цитирам, така искам да завърши, колко бижута и часовници можеш да си купиш преди да ти стане скучно. Скучно. Благодарим ти, пожелаваме ти да си здрава и ти, и всички около теб.